Здравейте! Ето ни също един модел, който също е подходящ за дома. Може да го единият, всъщност едната мартеничка, може да я подарите на близки и приятели за техния дом, може да я подарите на госпожата в училище. Ще ви дам някаква идея за един такъв доста креативен и различен, едни креативни различни бижу и пенда. Нека промушите по този начин, през този ринг. Всъщност, защо ринг и защо използвам винаги някакъв такъв кръг? Защото той символизира безкрайност. Може да използвате ето от тези вълнени конци. Те са син и зелен. Зеленото е цветът на земята, така че може да добавите и от единия, и от другия. И с тях ще направим един вариант на така по-модерен прочит на бижу. Ще ви дам един интересен начин на завръзване, който предполагам, че не знаете съвсем. Измерваме дълго поне колкото е тази част, която е от вълната, и късваме чрез издърпване. Тук също не режем, това е вълна. Сега можем да разделяме на 3, като по цветове са в двата края отстрани на натуралната вълна. Започваме премятането. Сега гледайте внимателно, защото ето тук се премятат и сега този зеления отзад минава и отива в дясно. Синият минава отпред, също отива в дясно. Кръстосват се и сега зеления минава отзад, този синият минава отпред. Събират се отново вляво и се кръстосват. Отново зеления минава отзад. Ето така, синия минава отпред. Ето по този начин. И сега завършваме тук. Ето отпред е синьото, отзад е зеленото. Разбира се, което изберете, то ще бъде ваше лице. В долния край отново използваме този конец, цветния, вълнен тънък, и с него ето намотавате и завръзвате хубаво. Намотавате няколко пъти. Като сега се появи другия цвят, вижте как се ушари, така да се каже. Нашари се по естествен начин. Връзвате на възелче, хубаво стягате и само една молба, не бързайте, моля, да го изрязвате. Не бързайте да скъсите, защото после ще продължим нещо с него. Така, направихме едната фигурка. Взимаме втората част от вълната и отново я промушваме отгоре. Сега ще направим една пенда. Една красавица. Разбира се, вие може да използвате и другите цветове, може да прецените какво точно искате, но аз ви давам някакви варианти. За мен вълната е вълшебна и когато се докосна, тя ми говори. Всъщност се оставям да правя нещата, които така ми диктува и сърцето. Не е задължително да направите тези модели, те са само идея. Идея какво може да сътворите и някакъв вид урок. Вземаме червената вълнена прежда и с нея така ще намотаем малко. Ще оформим първо главичка и надолу ще оформим като тяло с плътно подредени едно до друго. Ето по този начин. Вижте как се оформят. Гледайте да са еднакво стегнати, за да върви като шия, като рокличка, като тяло. Т.е. една добре оформена средна част. Сега, тук се подготвяме и ви препоръчвам да вземете тази шивичка, която има също към вашите комплекти, парченцето шивица. И сега отрежете от този конец, за да можем да оформим двете части. Аз малко се заплетох, но така успявам да се справя. Долу-горе еднакво дълги трябва да са двете части. Махаме излишното. И ето тук вижте как едното е наляво, едното е надясно, така, а другото е в обратна посока, за да ги пресрещнем и да ги стегнем отпред. Така, оформете и хванете хубаво шивичката и отпред или отзад, както прецените, вържете. Ако искате на възел, ако искате може на панделка, каквото можете и както вие решите.
Може на панделка, в момента правя. Така, може да е на възелче. Сега, ето тук е момента да покажа, че може да добавите всяко едно от манистата, които ви харесват. Ето ги пижо и пенда един до друг. И сега на тези, които оставихме връщици, добавете от манистата. Сега тук отново използваме нашата вдевачка. Ще видите колко ценна и полезна е тя. Промушваме. Ето по този начин. И сега отдолу просто връзваме. Ето така ще виси. Това в долния край завръзваме едно възелче. Така няма да изпадне нашето манисто. Излишното се изрязва. И ето я нашата съвременна пенда. Така, ето ни го пижо. На него може да сложим едно зелено манисто, истински мъжко, като то няма да виси, ще бъде част от колана му. Ето, отново си използваме вдевачката. Да, може да имаме големи отвори, но с вдевачката със сигурност е много по-лесно. Повярвайте. Ето, промушваме. И сега стягаме хубаво, за да бъде част от коланчето му. Ето при мен се скъса, ако много силно, но ще се справя аз. Ще опитам и ще се справя, за да го завържа. Ето малко ми трябва. Излишното се изрязва. И прикриваме леко възелчето. Ето това са нашите съвременни интересни пижо и пенда, на които сега ще добавим в горния край от вълнения конец, който намотаваме няколко пъти около самия ринг. Тук е въпрос на ваше виждане, желание, как прецените. Ето, може би 5-6 вратки са напълно достатъчни. И в горния край просто завръзваме. Ето, отрязваме излишното, за да можем. Добавих още една и тук сега ще направим първо един хубав възел. Ще пристегнем, за да не се размества. И още веднъж, за да стане стабилен. Следващия момент аз правя панделка, но разбира се, може просто да хванете в горния край с едно възелче, за да може там да се закачи. Ето. Ето ги нашите пижо и пенда. Спорна работа!